Георги Минчев донесъл точката срещу ЦСКА, дава начало на двобоя. Славия срещу... Ето го и неговото центриране. Мартин Георгиев може да стреля. Това прави Емил Стоев, а Славия открива резултата в 19-та минута с мощно изпълнение. Футболистите на Станислав Генчев не са много активни в претенциите си към Станимир Тренчев. Имаше ли игра с ръка на Мартин Георгиев? Това определено е. Продължава топката. Шанс е за Спас Делев. Мощно изпълнение, което среща напречната греда. Още веднъж цялото нападение. Получи се рикошет в Фераресо. Луан продължи с глава. След това и Ангел Лясков. Ивайло Найденов. Вече 6 са срещите начело на Локомотив София. Сега обаче тимът му отново получава възможност да изравни резултата. Комбинация между Спас Делев и Георги Минчев. Тук Левин Тумба се отличава с великолепно спасяване. Подхлъзна се Мартин Георгиев в най-неподходящия момент. Размениха подавания Георги Минчев и Спас Делев, с които елиминираха Лазар Марин. Ангел Лясков. Центриране. Още един шанс. Този път разминават се няколко състезатели. Спасяване на Левин Тумба. Родния елит. А може би едно от най-силните по времена в своята кариера. Улан не успя да играе с топката. Продължи една позитивна тенденция. Единствено в последния сблъсък с Локомотив София, който завърши наравно. Тимът не се разписа от последните 11 домакинства. Сега го прави за втори път чрез Иван Минчев, който още с попадението си много сериозно изпраща Славия на пътя на победата.